Добре, приятели. Аз съм тук, както бях във Варна, както бях в Пловдив, за да окажа категорична подкрепа на Демократи за силна България за нашия кандидат за кмет Прошко Прошков. Права го със радост. Права го, защото пред нас израсна политик от новото поколение. Щастлив съм да видя, че десницата е жива, че десницата се обновява, че десницата може да изважда винаги нови лица, че може да бъде устремна, смислена, истинска десница. Радостен съм от това обстоятелство. Тук съм и за да разсея едно смущение, което съществува по отношение на това къде е синята коалиция за президентските избори. Искам да кажа, да призова всички да гласуват с бюлетина номер 4 за Румен Христов. Не само политическата почтенност се изисква Демократи за силна България да застанат на тази позиция. Това е политическата позиция, търсеща единство, да се съберем, да се свием в юмрук, за да можем да постигнем резултати на тези избори. Един от присъстващите ме посрещна и каза, че има много врагове срещу нас на тези избори. То винаги е така. Ако си спомнят Демократи за силна България, когато ние започнахме своя път, нарекахме политиката фасада. Нарекахме политиката договаряне за гърба на хората. Корпоративни договори. Всъщност това е модела за управление на София. Уж са един срещу друг политически, пък заедно управляват софийските общински фирми, заедно делят общинските поръчки. Хубава за ГЕРБ и за БСП в случая. Така че ние се явяваме алтернатива. Искаме да бъдем такава алтернатива на това управление, изобщо на тази политическа среда, която виждаме, за съжаление, да деградира около нас непрекъснато. Е, тук само на няколко метра навъсени полицаи видях, които се готват да посрещат някакъв митинг, в който няма да пее Васил Петров, няма да свират цигулки Бетовен, че има някакви освирепели хора, че има някакви национал-комунисти, даже не национал-социалисти, ще има всичко, от което ние искаме да се откажем. Ние сме тук, другата София. И аз призовавам тази друга София да осъзнае следния прост факт. Единственият начин да започне промяна в страната е ГЕРБ да не управляват повече този град. Нашата страница. Единственият начин ГЕРБ да разберат, ако изобщо са в състояние да разберат, защото аз вече и в това се колебая, какво е необходимо да се прави за управлението на страната, е да загубят управлението на града. Защото града се управлява от една бледа сянка на Бойко Борисов. Една сянка, която всъщност играе ролята на кмет, а зад гърба и други групи се занимават с разделянето на благините от управлението. От тази гледна точка, аз ви призовавам да разберете и следното. Ако искаме да има промяна в страната, трябва Прошков да отиде на балотаж. Никой от другите кандидати, и ето тук ще кажа, никакъв Стефан Софиянски и никакъв Кадиев, няма
шанс да спечелят балотаж. Единственият човек, който може да се пребори. Защото е наистина от друго тесто. Защото е истинска алтернатива, се казва Прошко Прошко. И аз ви призовавам това чрез вас, във вашите разговори с приятели и роднини, с колеги, на работните места, по улиците, на пазара, навсякъде, да застъпвате тази позиция. Тя е простичка за разбиране. Няма шанс другите да сменят управлението на София, няма шанс държавата да тръгне да се управлява, ако не тръгне промяната от столицата. Благодаря ви!